Драги Шахре Садър, Сирлием Рилахлю Рогдет Амелисани, в Каху Кавли. Днес съм в тази прекрасна джамия и зад мен са написани всички имена на Аллах. Като го видях това днес по време на джумая, реших да заснема едно от видеята именно тук, защото това до някъде беше знак за мен, че иншалах се направя път и с това, което правя, ще бъда полезна на много от вас. Името, за което днес ще говоря, се среща по три различни варианта в самия Коран, които се различават малко. Става въпрос за името Ал-Малик, Ал-Малик и Ал-Малик. Надявам се да го произнасям правилно. В Корана и трите варианта обаче на български са преведени по един и същи начин, а именно като владетеля. Първото Ал-Малик се среща в Корана 5 пъти. Ал-Малик се среща един път и Ал-Малик се среща 2 пъти. На български, както казах, е преведено като владетеля, но се разрових за повече информация и намерих, че в английския има разлика и името, освен като владетеля, се превежда като краля, господаря или като притежателя, този, който притежава всичко. И всъщност това е едно от най-важните качества на това име на Аллах, защото чрез него разбираме, че той е притежателен на абсолютно всичко, което е създал. Дори на нас хората, разбира се, и това, което той всъщност ни е дал на нас като живот, като време тук на земята, не е наше, а е негово притежание. Ние също сме негови и ще отговаряме пред него за това, което той ни е дал и за начина, по който сме живеели. Затова е много важно да се съобразим и с това име и да имаме предвид, че Аллах може да е Рахман и Ар-Рахим, но той също е и Малик. Той е краля, господаря. Това се казва още и в самото начало на Корана в сура Фатиха, когато започва сурата и се казва Ар-Рахман Ар-Рахим Малик Йомидин, т.е. владетеля на съдния ден. Не трябва да забравяме също така, че освен, че Аллах е милосърден и всемилостив, той е и господаря на съдния ден. И ние ще отговаряме за нашите действия пред него. Затова не трябва да се възползваме и да си мислим, че можем да се възползваме от неговата добрина и от неговото милосърдие и винаги и само на това да разчитаме. Разбира се, трябва да разчитаме, но трябва да даваме нещо и от себе си. Когато той ни е спуснал дадени закони, дадени граници, ние не трябва да прескачаме тези граници и да си мислим, че след като Аллах не ни наказва в този даден момент, то значи нищо лошо не сме направили и можем да продължим да прекрачваме неговите граници. Защото един ден ще дойде деня на равносметката и тогава ще видим действително, че Аллах е Малик и Йомидин и ние ще трябва да отговаряме за своите действия. Затова нека разчитаме на Аллах, на неговата милост, но също така да гледаме и себе си и да правим най-доброто, на което сме способни, иншаллах. Ще дам няколко примера от Корана за начина, по който са споменати и трите имена в описанието под видеото. Надявам се да ви бъдат също така полезни. Асаламу алейкум, рахметуллахи, баракатху.